Хора, ще ходим до магазина по джапанки. Приходих до центъра по джапанки. Хора, ще ходим до магазина. Казаха, че не е позволено да се снима вътре. А ние се снимаме, защото ние сме малките лапенца. Ние сме най-големите лапенца в махалата. Ако искаш го служи го на пауза, докато отидем до това. No. Ние сме най-големите лапенца в махалата. Най-новата раница. Добре, айде. Ама, ком круца. Ще отидем в магазина, хора, ще си купим едни яйца на кайма и ще ни питат колко килограма и аз ще кажа: Роки избягал! Къде ми е кучето, ма? Хайде, излизай, ма! Ще ми гръмна главата. Ади! Ме качвам се, де! Майка, че е тука, бе. Абе, кой ти каза, че сме тук, бе? Отворено е магазина, иска да... Айде, де! Да върнем да взимам пари ли? Да. Още пари да върнем. Да. Кой ни бърка? Айде. Само ще имаме 10 лева за 10 яйца. Са 3 яйца. С 10 лева ще имаме. Колко пари ще кажеш? Още 10 ще кажеш. Сега ще видя. Чакай. Хора, тихо. Идва ми за пара. Аз не давам пара. Тук ще се играш на компютъра. Какво става, чужо? И днеска трети пъти за пари. Ти е фалирал фирмата, бе? Колко пари ти трябва? Ама ти Колко ще даде ти? Ма първо трябва да ги изкараш. Те не може да. Добре, хора. Спрях видеото на паузичка. За маничко. 5 лева. 10 лева имам сега. Слагай тук францата. Какво ги слагам? Ти си отворил от всякъде. От малкото. Ала ще ги носиш. Те просто така. Айде. Ще само затворя глупата раничка. За 5 лева може да купим едно яйце. Невярно. Колко може? Ще купим 4. Не знам. Ей, мамка С 10 лева колко мога да купим? С 11 лева. С 11 лева колко мога да купим? Не знам. А ние с колко сме? С 11 и 30. Аха, добре. Пари ли фръкнаха, бе? Абе, ти затвори ли хубаво джоба? Абе, те са в тебе, виж, бе. Не, бе, ви други нещо ми фръкнаха тук. Тук са. Я тръгвам. Пари ги фръкне. Няма как да фръкнеш, защото аз ги допирам. Абе, ти пак се сме. Какво правя преда? Ще се бъм джапанката, бе. Да хана ти. Ти знаеш ли, че тя остана там? Какво е? Джапанката. Хора, буквално гледате ли си сега как се влезна в магазина? Не. Бос. Не ще влезна бос. По чорапи. Брат, ти моля ли си тук навънка и да снимаш как влизам вътре по чорапи? Айла. Ще бъде много интересно за тебе, айла. Брат, снимай. Дръжни ме. Моля те. Дръжни ме. Тогава ти ще вкараш. Брат, не тъй го първе, ти цигани ли си? Какво? Тъй ще бъде с цигани. Като не търтя. Колко? Вземи парите от раницата. Чай. Как е, бе? Не ме отваря, бе. Не.
Колко яйца да взема? За всичките пари. Колко яйца да взема? Кажи за 11 лева колко яйца мога да взема и те ще ти кажат. Колама забате го забате дабо дупе бабки сап не не може и се прави мъже. Бабра Babrat, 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 babrat. Haydi. Şimdi mikrodan kadar kullanıyorum. Заклевам се, че си от... Дай тук яйцата значи телефона. Искаш ли следващия път пак да влезна, а? Добре. Ма ти си намали как влизам. Да, бе. Айде, чакай да обърна. Слежа ми. Там? Дай. Минем да видим мангалите, бе. Кой мангали? Там винаги има един мангали. Черни. Да ги снимам и да ги качвам в YouTube. Не. Не те замай на кметството. Помощ ли полетиче? Не знам. Влезах за мой брат. Ето Чехия. Леко чак снимам номера, ограбват хората. Ох. Аз обърках пътя. Кой човек ние ще я паднем, какво говориш? Ай, качи се. Качи се, не бе. Искам да видя джипката. Ай, качи се. Хора, искате ли да ви захвърлим и тук в дупката? В един гиран. Брат, да късахме. Ари, бъда. Я чакай малко, чакай. Чакай, бачко, чакай така не. Не. Не, брат, не. Снимаме или? Давай, влизам, Ари. Какво влизаме? Ари, качи. Чакай, бе. Спирката, качи, давай. Спирката ще е на там. Накъде? Не. Ако искаш наши нещата, аз имаш това. Не искам да писам там. Не иска да провърши мен. Не искам да се подложи. Тогава ти забранявам да го правиш за винаги. Какво? Тогава ти забранявам да го правиш за винаги. Добре, давай, Ари. Поне казвай на хората, че се хвърлиш, обаче е плитко, ама. Не да й кажа, брат, да знаеш, тук е дълбоко да лъжиш. Дрени. Брат, тук ще засиля 26. Да, както винаги. Си луд. По-скоро аз съм луд. По-скоро аз съм луд, защото аз оня път взех залъга с 24, бе, какво ми прикава? Тебе те страх да влезе в магазина босва, брат. Аз влезах в магазина. Какво да влеза, бе? Аз да не стои, да не съм циганин, да. Оня циганин, как минат с бос. Аре, отваря. Не ти викам, че си циганин. Аре, отваря. Не знам. Аре, отваря. Колко яйца купиш? 0. 4. 4. И парите останало. Майна. Къде я знам? Брат, само ти кажа. Хора, сега ще покажем колекцията ми. Ако знаете колко повторки имам.
Аз направо така се събра до коше. Ала, там я паркирай! Тука. Не тука. И тука мой. Иди тука мой. Тука! Добре. Мождяна, jes ми чехлата. Хора, ето виждаме колекцията. Ето. Ето хора, виждаме колекцията. Тук вече, защото нямам повторки, е така. И на цялото видео се показва само PlayStation. Да. Това. 2 за тебе. Ето ще ми лепенките. 2 за тебе, 2 за мен. Кой то, що е гол? Не знам. PUBG е това, бе. PUBG. Нели е PUBG, а не PUBG. Аз викам PUBG. Тук ще забирвам парите си. Банч. Където стават стотинки. Али дръжи да снимаш. Да снимаш видео. Първи си ти. Значи, ако ми са падне... Аз имам 3 ли, бе? Да, ти дадох едно. Снимай на борда. Да го отварям. Колекцията си остава там. Повторка. Добре, няма нищо. Без присия забираме, нали? Нали, Алекс, нали? Снимай как я слагам. Давай. Трябва да ги напълним. Знаеш докъде? Къде е? Ето тук. Не, тук. Дай. Брат, не. Ето къде е до тук. Не, ето тук. Да, ето там. Ето, гледайте по колекцията. Най-много са ми ето те. Да, най-много са е те. Брат, аз нали я показах сега, бе. Да, бе. Другото яйце. Сега да се пане това, брат, майко. Формула. Да, Формула 1, да. Абе, не знам дали е Формула 1, ама... Ние те му викаме. Да, не те му. Но то се казва, де. – 12 минути и 28. Да. Второто? Мразя я. Да. Направо, дай да се хвърля. Не. Ето къде забираме, виж, ела. Ето къде слушай, ето къде. Ма не е лепено, чакай. Да, не е лепено. Нали вие видяхте, хора. Това се получи. Това са попита. Много имаме. 3 вече са 4. Ето го първото. Ето го и второто. Ето го и третото. Ето го и четвъртото. На. Опа, сега снимай, маля. Да, ако ми са падни, брат, веднага го слагаме там, нали? Ма мой ли аз да ги заглавя? Не, но може ли поне аз, бе? Поне едното става ли? Тя че той... Не завреме го в газа тогава. Вторка. Брат. Много брат. Хора, пишете в коментарите дали е грозно. Слагаме го там, за никой не е. Да. Просто знае, че е грозно. И къде ти е другото яйче? Няма да го вземеш. Аз го видях, да. Ето и какво ще го вземеш. Да се пане, да ми се пане Формула 1, да ми се... Мали, знаеш, че дори се бавам с тебе са мои. Всичко. Не само и твой, нали? Цялата колекция е твоя и моя. Да, ама аз измислих това. Не, аз ония път, като те видях, нали, хората като го правят, аз ти казах. Ти не помниш ли? Когато ти казах, те да го направим, ти каза не. Ще Не е твоя казах. и моя. Става ли? Брат, твоето се разбира някъде другаде. Да, защото бяха мои повторки. И аз ти ги дадох. След това исках си ги взема. Добре. Взимай си ги всичките. И се береш това колекция. Не, благодаря.
Нали се са твои мепки? Аз имам тези да са горе на шкафа. Само. Аз умра. Хора. Гледам клипчето 15 минути 25. Това, че сега го мина. Кого ма гледа? Хора, пишете долу в коментарите, имате ли PlayStation 5 и като моят джойстик. И като парафилм. Никой няма да го. И като този джойстик. Чакай да ви го покажа. Вижда? На PlayStation 5 джойстика.